Снимай ми гробицата, айде. Снимай ме. Затова сме дошли да ви снимаме. Здравейте. Айде. Питай ме за това какъв е добър. Питай ме да... Жоро Игнатов се казвам от съдебен спор на Нова телевизия. Вашият първи братовчет е Росен Славчов, се свърза с нас. Питайте го колко много е добър, само какъв е човек. Питайте го. Къде е отишъл? Се золубища правил. Какво имате предвид? С полиция насякъде е годен. Шест кучета ми е отровил. Лети на бой. Това е алкохолик и пияница. За мен е той човек и побойник. Ясно ли ви е какъв е? А кой ви е излъгал за него, вече не знам. Той е претърпял тежък инцидент на 18 ноември миналата година. Ама се знаете ли той какво вика на мен? А? Он отгоре има. Има, да. Господ има. Аз съм на тези... И вие май не сте му останали длъжна. Същото сте казвали за него. Нали така? Не съм му казвала. Да. Каза, че добре Господ ме е наказал. Казах му, как ми той казва на мене. Усъкатите, реко Господ, като мене как съм аз съката. Затова така ще бъде. Питайте го какво, какви глупости е приказал и какво говорил и как е надигал оградите и тук те да ни трепе с баща ми. Его е, баща ми е инвалид. Инвалид е с два инсулта е. А той лети на нас на бой, без да му правиме нещо и без да го задеваме. Питайте го какво ли не е правил. Питайте. Случвало ли се? Не. Не, даже тя последно, казвам го последно, ходи при институция, при прокурор за закана за убийство, което викаме където искаш, докажи го. Ето аз към тебе се обръщам като човек, защото аз съм направил тази ограда. Ето, да, ще се обадим комшията, което е. Да. Миналата година ти кога го смесва, какво каза пред него? Сега ще прескочим и ще ги прибия. А Начко, какво ти каза? Не се излагай. Не, ти и срам. Какво се дължи това озлобление? Питайте го него. Не може вие да нямате отговор. Откак изнесаха електромерите на 11 март 2013, той скача на бой на Назе. Лично те, той е се човек. Какво общо имате електромерите с вашето отношение? Питайте го него, защо питате мен? Питам ви. Аз си плащам сметките, що да има нещо общо електромер. Той ако има съдебен спор, аз с него няма никакво общо. Той ако си има общо с Ангел, мен не ме интересува. Ясно ли ви? Претенциите са му към вас. Казва Росен Славчов, че отглеждате много котки, които не ги храните и влизат в неговата къща и му създават поразии. Неговите котки са вечно дом. Аз имам две котки. Ей, сега малко едното излезе от дом. Еги, я ядат непрекъснато месо. И гранули. Да, непрекъснато гранули и месо едат. Ако искате да ви покажем, его, ей, патешките фенери, дето съм изсварила, да им давам да ядат. Тези оплаквания са стигали до вашите уши, нали така? 100%. Той си знае най-добре. И Лани излъга пред полицията на 2 август, когато аз виках полицията. А полицая, какво ти каза, бе? Не дей да лъжеш, че Господ има. Така ли беше, бе? Ама така ли беше? Е, не ли те срам да лъжеш? Ама аз ти казвам истината. Ама тебе не ти отива. Разбираш ли? Просто не ти отива, бе, жена. Не ти отива, значи аз ти казвам, тази ограда съм я направил, кучето го завържи. Аз съм завързал моето. Моето не скача върху оградата. Лично съм я направил. Сега не мога да я направим. Погледни как е скубало довара. Забил съм я спирон. Как да не е скубало, като ето камерата го фана? Ти вчера би с тоягата, ей тука те. Ти, лично ти, можеш с патерицата въз кучето. Нейното куче скача по вашата къща и ограда. Да, е тук по оградата. Къщата ми е отраскана от стоката и която има козите, къщата ми е отраскана на мазилката. Коя ме не е срам? Хората да минат. Че съм ти давала и клечка, кибрит съм ви давал, бе. Хубава работа. Може да се му давали и клечки за зъби. И трябва да му натяквате, че сте дали едни пусти клечки. Да, аз ще му натяквам, защото той не е признателен за нищо. Пърсо тук бе буклук пропаднал такъв, насекъде с полиция си гонен бе. А, жена, ти отива ли те на тия години? Защо го нарекохте пачавро? Защото за мен е лично пачавра. Те това, дайте го и... Това трябва да значи и мръсен парцал, нали така? Е, да. Да, точно такъв е за мене. Лично такъв е за мене. Хайде, снимайте още. Дало ли ви е повод да го мислите? Ей, вчера, питайте го какви глупости говори. Питайте го. Когато нямаше Даначо и жена му тука, и аз съм пощила козите, е тука те да ядат, и он седи на пейката, и аз седим е тука и си вардин стоката, и он ще говори глупости. Кажи какви глупости говори от най-долно естество, бе. По ваш адрес ли? А, не ли те срам, бе? По
По ваш адрес ли са тези глупости изричани? Това ти ми оправиш на мене всичко и ми върнеш кучетата, ми ги платиш, тогава я ще ти оправя всичко. Това са много сериозни обвинения. Че той е убил ваши кучета. Отровил ги. Убиеца на кучета ли сте? Не, никога. И говори село. Значи аз мога да докажем, точно кучетата и когато беха отровени, аз работих при човек, който е тук от село, а пътувах от Михайлово за Велико Търновски мелници. Имате ли нещо общо с нейните убити кучета? Не, нищо общо. Какво ти каза, Ивайло? Ти какво му каза? Да га вързал, Ивайло, какво ти речи, бе? Не трябваше да тровиш кучето, а ти какво му каза? Да га вързал, а? Брат ти е жив? Он е отгоре има. На никому не съм невеста, разбрали? Нито съм се женила, нито съм невеста за никого. А ти, ако си имал невести, мен не ме интересува. Изобщо не ме интересуваш, разбери, че не ме интересуваш. Ако щеш да имаш с който иска съдебен спор. А така. Тебе ще види цяла България. Нека ме гледа, бе, ето ме, виж ме, бе. Ето, бе, не се срамувам, бе. Ем съм слепа, ем съм гърбава, бе. Не се срамувам. Това е. Ама той ще ти прецени акъла ти колко. Ето, не се срамувам, ето и баща ми, виж го. Виж го, е как скача на бой. Той се движи с патерици, едва му се държи на краката. От 2013-та, от май месец е заскачал. Пълен алкохолик е. Да. Пълна систем на пияни. Господин Славчов, пияница ли сте? Да. Като нормален мъж, като всеки един мъж, се реми спивам вече на време. Да, не крием от никой. Но пияница не знам. Тя ме нарича такъв. Да, е нощно време тук непрекъснато урсулица, бе, човек. Ти знаеш какво е нощно време? Нощно време непрекъснато се вика тук, бе, и деням. Казахте една дума, която не я разбрах. Урсулица. Урсулица. Събират много хора на куп и е такива неща да обясним, защото тя не мога да обясни. А, не мога да обясним, аз съм много. Еми, обясни, ето човека микрофон да. Пред теб. Да, урсулица. Да, урсулица е. Обогатихте ми речника. Когато се, това е северо-западен диалект. Северо-западен диалект. Събират се тук пиянски свади непрекъснато. Виканици от най-долно естество. Ама аз нито съм казала така. Росен изнемогва финансово. Няма пари за хляб, а намира пари за ракия, така ли? Да. Да, непрекъснато. Питайте го как е пускал секс летото миналата година. Моля. Да го усъкати по телевизора да го слушам аз тука. Питайте го. Какво? Пуска секс по телевизията, така ли? Да го слушам аз тук и брат му се смее. Николай го съветва. И трябва тези стенания на вас да ви действат на спокойствието. Питайте го какво прави. Питайте го. Как се почувствахте, когато чувахте тези изпълнения сексуални? Шико, ще ти кажа, господине. Аз не коментирам дивотиите на Росен Славчов Николов. Напротив, коментирате ги. Това са пълни дивоти, дето он говори и прави. Ма смятате, че заради вас го е направил ли? Е пускал толкова силно телевизора да слушате сексуалните изпълнения. Да, защото аз съм инвалид и не съм омъжена. Ясно ли вие? Нямаше да се сетя. Ти не си ми братовчетка ми, я. Моята жена като беше тук, те я, ако правим секс с нея, какво? Значи, чека бе, стой бе, спри се бе, значи, кое те кара да слушаш на оградата, бе? Кое те кара да клюкараш в момента, ти си издава самичка, значи ми аз ако правим секс с съпругата ми, която беше... Ще го правите по-тихо. Как по-тихо? Аз съм си вкъщи, бе. Кой карам на оградата да слуша? Аз вашата братовчетка каза, че не се е омъжвала, стара мома е и тези звуци я кара да се чувства неудобно. Има телевизия, да гледа телевизия, има специални чети вестници, намери си мъж. Що... Значи ти поте тази тема, бе, госпожо, бе, тия поте, аз не те караме. Престанаш. Направихте разграничението, че сте госпожица, а не госпожа. Да. Обращението, госпожо, обидно ли е за вас? Да, обидно е, не съм омъжвана и е обидно за мене. Ясно ли ви? Удобно ли е да ви попитам на каква възраст сте? Да, на 50 години съм. Те на толкова съм. Навърши ги онзи ден. Това е 66-та година съм родена. Друго да ви интересува? Никога не сте била с мъж и за вас това е обидно. Това не мога да го коментирам. Е, той го коментира тия глупости и тия дивоти. Ясно ли ви? И това е просто е срамота, къде ви е накарал да дойдете. Защото той е виновен, а изкарва хората виновни. От кое най-много се почувствахте обидена и засегната? От неговите дивоти и обиди. Питайте го какво ми е викал. Питайте как ме е убеждал, че съм... Гърбава и не виждам. Хората, има ли шанс да постигнете разбирателство? Никога.
Аз не искам с той да имам нищо общо. Не, нищо общо. Той си знае какво е говорил, какво е правил и как е скачал на нас на бой. Какво... Има ли за какво да си извините? Аз няма, по принцип няма за какво да си извиним. Не виждам за какво трябва да си извинявам по принцип.